Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки от OZONBG. И да не забравяйте, че днес съм нажила Facebook страница ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Като ще започнем в 20.00, тъй като 3 дни вече подред карам почти 8 часа и се скапах. Затова днес ще игра само ролплей и стримът ще бъде по-кратък. А сега ви пожелавам приятно гледане. Томе, дигнал съм. Значи представям си Ангел, как плеви нивата. Някакво момиче идва... Не, нива дори, бе! Помогне. И той там под единствената сянка. Абе, под дървото. Сещаш какво е направил? Айде, прачи малко лютеница, бе. Вместо ти от цел да ни пратиш лютеница, аз на себе ще ти пращам лютеница. Но аз не имам. Ми да имаш. Ангеле. Какво е, брат? Ще станеш и педофил. Не. Що? Ти що ти станеш ли? Не ти ли се лежи в затвора? Благодаря за тези 1300 точки, лобче, за теб. Не ми се почива. Ми ходи работи тогава. Да бе, да. Не съм педо, пак ти гамното. Това педо нямам патка, смети колко му е малка. Няма да коментирам. Така. Тука може да се скрия в това? Не. Ще направя един рунд предизвикателство да играя на third person. Ей, виж го, това момичка не се скри, бе! А, той кога мина зад мен, бе? Интересно. Как отиде там? Май от тук. Аха! Това е много добро. Ало да. Още няколко минутки ми трябва. Ама реално седя във въздуха. Не лъжи, бе. Мога да гледам през стената. Педото! Здравей, здравей! А, това момиче май отиде в задънена улица обаче. Да! Рип! Уууу, дяволче! Я да видя кой имам под поличката. Опа! Сгащия. Това педо май не може да играе. Забеляза всички, но не и двамата човека, които са тук. А, добре, видя ни. Тръгна по брат ми! Братчето ми, бягай! А, чето покрив се хлъзга ли, бе? Добре, че той не ме видя. Абе, как се взимат са тези 50 000 точки? 3 points. С удивителна. Чакай. Оле на майко. Педо. Как се отваряш това меню, е? Какво беше? Просто пишеш чата, човек. Аз го написах. Не бе, аз си говорим за менюто. Да, намерихме. Ох, майко, добре, оцелях. Къде е тази гадна мечка? О, някой ми даре 100 точки. Лобче за теб, мен, събираме 50 000, за да се скрием джумп пака. Братчето ми! Умрял си! Ще те пазя. Да не те доизнасилят, че как се е надупил. Майко! Кажи честно, че това не ме вижда. Обичам такива заблеяни хора. Буквално се крия около този камък. Я те видим, бе. Виж го, прави се на... АФК. Да, малко. Леле. Това с червеното го побърка. Умря. Не, да. Побърка го, да. Тук беше с побъркването. Леле. Чай, брат, не го очаквах наистина. Още зареждам, мамкам. Това може да се отвори? Маре, брат, намерих си... Абе, той има долу на етаж. Леле, аз забравих, че на този мап отдолу има такова скришно място. Това отдолу е огромно. Ако отида там, абсурд да ме открие. То затова половината са живи, те са нагъчени долу. Ей, тук има халба с бира. Пием. Епи.
Е, сам не. Ой, мога ли да се скрия в съндък? Я. А, брат! Влязох в съндъка! Виждам ли се? Секунда. Не би трябвало. Майко мила. Опа, изненада! Човек, видя ли къде скачих? Да. Това беше съвсем случайно. Добре. Ангел, влезе ли? Ова се. Зареждам. Това не си ти. Има един кът тебе. Аз съм с патка. Да, има един същия. Къде си? Ми пред педлото съм. Ами махи се. Пак на онази кула. Добре, качвам се някъде нагоре. Стой. О, аз се качвам там, където беше лапри съндък. Стой. Добре, точно натам идвам. Там съм. Къде си? В съндъка ли си? Ама ти, докато си момиче, не се виждаш. Ай. Влизе. Къде си? Що не влезна? Ей, сега чай. Потъркай ми малката патка. А я беге. Потъркай да поразна. Аре, няма да излезе. Не! Остави ме сам! Василек, какви говориш, бе? А, нищо. А, заклещих се. Не, бе! Си ме настъпил ли, бе, гад? Да, гледай, виж. Ела, прави си сега. Къде си? До педлото. Не се качих, паднах, майко. Включи се на Crazy Frog песента! Педи! Мац, пис, миличко. Идва. Така. Газ. А! Абе, ще умрем, бе. Ти ще умреш, бе. Аз скочих в стаята с него, без да искам. Ох, майк, изкарах си акъла. Айде, помислих, че тебе те настъпиха така. Но. Тихо. Добре, бе! Измъкнах му се! Айде, дърпай! Ти трябва да видиш аз къде застанах. Тия там деца се качили и стоят АФК. Не знам как им е интересно, ама на мен очевидно не ми е интересно да седя на едно място. Я ела там, където педото почина да те гони. Да ме готви? Да те готви. Брат! Мислех, че не е паднал този толкова некадърен, че ме уби от некадърност. Аз дори не успях си купа скин, бе, бързо. Ама не, ти трябва да си жив. Ангеле, кога ще умреш? Ти е, сега трябва да си го купиш. Ама къде сте да си видим? Айде, започнаха да умират. И да си купа джимпак. Напиши... Какво беше бе удивително тъпа, нали? Трипа. Това е за тъпа. Да. Ангел, от кога пиштиш като жена, бе? Тя ще не западнем, бе, брат. Не успей да ме прави диджа. Не, бе, мами... Опа. А вие къде сте, бе? Махни, защото май педото ме гони. Не гони. Зад мене! Ох, майко. А, Шорт, аз съм за тебе. Ах, да. Здрасти, педо! Как си? Идва. Идва. Бягай. Малко глава му ходи той. Дек сте, бе. Идва. Зад нас е, бягайте. Мале, стамината ми свърши почти на мен. Моята не. Аз до сега тичих без нея. Аз се изкопах. Ай! Къде сте? Шорт, ела на телепорта! Не знам къде, принципно, ме идва. Точно! Къде панаме? Под водата! Чакай! Ох, тук е ангел! Мислих, че е педо! Я виж какъв ми скинал! Кенен! Ей, вие сте еднакви! Хей! Педо! Пише Кенен! Пише в чата! Човек,
Анкера, имаш много бавни реакции. Къде си, Васил? Ще не го видех. Бягам в голямата зала. И перото все още е зад мен. И стамината ми е пак на привършване. Брат, остави ме, моля, пизиска. А къде е тази голяма зала? Брат, не знам. Правя някакви извънземни неща. Пак съм на телепорта. Искам почивка. Моля ви се. Перото е все още зад мен. Чао, висно, тъпко. Ох, добре, три, този път не го телепортна близо до мен. О, шорта, здрасти. Чай да почина малко, че аз изморих. Ай, вече мога да тичам, на 100% ми е стамината. 40 секунди, искам да оцеля до края. Май, не ми е писано. Що? Еми, не го успях да го кажа цялото. А, айде. Абе, не скачи така, че аз ще взема да падне. А, перото е тук, перото е тук, перото е! Бягай! Добре, това откъде дойде, бе, брат? А, какво? Как ме настигна? Не знам, аз се стъписах. Аз и за това буквално премигна. Пак ли не съм педо, бе? Това не е честно. Аре, че ай, взимам стичето. Айде, Ангеле, взимай ти. А, да, верно. Васе Сатайзям. Българин не педо. Виж какво написах по-горе. Къде сте, бе? Ясно. В гроба, очевидно. Въсе, ти къде си? Чакай. Виждам едното педо, чувам и другото, това е лошо. В голямата синя зала скачам. Аз съм на телефон. Педото е там. Педото е долу в синия тунел. Къде си, шорте? На зеленото. Зелено ро... зелено ли лаво? Чай, сега е... Ей, умрех. Това е предсрещен човек. Не бе, тази карта е на оттъпа, искам паралакс. Еми, тази единствената яка са паралакс. Така, тук се си за надолу, не, това не е моето място. Чакайте сега да бъда на штрек, май насам трябва да минем. Този пич каза, че стама изяде. Но то тук пак води до синия тунел. Аха. Ле, какво стана там, бе, брат? Тука ли умряха? Я? Не, тука, някъде умряха много хора наведнъж. Така, останаха 11 живи. Я напиши ден с едно. Да ви търся тупчета. Кажи честно, че тука ме пусна. Този седя фака и е жив. Мерси за... Човек, баница ми даде 600 точки, благодаря ти много, ловче, за теб. И то си седи въгъл, той не се вижда! Човек, те са такива мавки! Не си мавки! Прочи си съм за 1000 поинта. Пак ли яде живе? А този се раздвижи, чекайте да не ме пресрещна отзад. Така, къде умряхте вие да ви намеря? А, да ви аз са... Чакай сега. Аз съм сансьора. Ооо, на сансьора не отивам! Аз бях към зеленото. Монстъра знае, това е най-проклятото място. Така, тука съм добре за момент. Е, така, може ми не ме виждат. Да, не те виждат. Така, няма да види. Така, останаха 7 и някой ми даде 269 точки. Ама реално, проблема на тази карта е, че те могат да се телепортират до мен. Е, сега чук някой да се телепортва. Колко точки ти трябва да е? Вече има, вече останахме само 7 човека. Проверявам голямата зала. По принцип, перотото... А, ето го перото, точно тук е. Това казвах, че най-често е тук. Влезе в синия тунел. Няма да ходя там, значи. Това на къде води, а не, чакайте. Знам на къде води и това. О, шортлинка! Миси за тия 100 точки и... Но Тобия БГ ми даде 569. Брата, ма то... Пера. Добре, разминахме се. Това е добре. Мари, тук е много опасно. Леле, Янгилч още 69. А, виждам труп на Керен! Дали значи... някой от вас? Той трябва да е, аз съм с Стич. Папа? Ей, тък му видях някой да се качва на сансьора. Е, тук е педото пак. Янгил вече му харесва. Не, брат, ребе ми се не мога влезе, брат.
Искам не да умреш. Не можеш да играеш. По принцип. Не, та игра... Бау! Да, бат. Здравейте! Леле! Това е гигантска мравка, брат! О, мишки. Ти да ли какво става тук, тази дупка? Поста... Аз ако се скри и стоя, фака тук никой няма открие. Що са пак 10 FPS, бе? А, не. Васел, ела на зелено. О, мравка! Кое е зелено? Там, дето бях преди идвам. Да, горе. Секунда. Аз съм някакво зелено оранжево. Ангеле, за тебе никой не му пука. Чакай да видя как да стигна до там първо. Майна сам беше. О, педото виждам. Да, идвам. Стойте там. Педото излезе. А има много зелени, бе, брат. Аз знам за кое говори Шорта. Жив ли си, Шорта? Да. Бате, как се скача в тази тъпа игра, бе, брат? Там съм. Къде си? Ето те. Ето. Здрасти. Ела по-скоро, ела тук при мене. Аз съм на някакъв паркур червен. Чай да си макна това на гърба. Що? Така. Целте да сме една. Айде готово. Къде сте, бе? Вече нямам раница на гърба. Имам само имаш. Патка. Имаш още при мене. Как имам, бе? Къде сте? Имаш. Не трябва да ти е бъгнал, бе. Сигурно следващия рун ще се махне. И сега почва ти... пак събирането на милионите. И аз си ресни скина. О, брат, аз съм на централното, брат, някакво жив. А, не, няма да рискувам да умра. Идвай! Айде, скачаме ли, Шорте? Къде? Ела долу. Идвам. Ох, аз се изтропах това най-долу. Синьо, не знам кой път вече. Плюс. Ахом на портала. Леле, перото, махай се от тук! Махам се спокойно. Ела на портала. Идвам. Там съм. Луга, призовавам... Демон лисица с 9 опашки. Призовах го! Призоваването успешно! Бягам! Я пами на матка му, ще ме разстигна! Не успях да го прескоча. Умрелец! Кепеше му в синьото дело, бе, брат! Шорте, телепортираме ли се? Не. Айде ме рамина, давай! Плёк! Аз съм на розовото. Розово с жълто. Аз съм розово с синьо. И съм вече на... Аз съм, аз съм пак на зеленото между другото. А, тъй кат. О, здрасти, клечо. Педи. Черно педи. Този май се е вакцинирал. О, мага, аз минах от тук 20 пъти, брат. Леле, и двете перота са в голямата зала, те друга ден май не знаят да ходят. Е, как бе, нали изтрепаха тук половината? Те са изтрепали, ама в голямата зала висят в момента. Тук има момиче АФК и не са го убили, кажи честно. И аз заставам като труп. Аз съм в червената зала. Бега, отивам в голямата. Чайте, ей тук отдолу. Дерпно, той има 8 секунди, само да не ме изгърдят сега в последните няколко. Отивам на басейнче. Джакузи, ей сега ще пръдна тук да излезе балонче. Джиджи. Ами, аз съм изключително доволен от днешният епизод. Яд ме е само, че не се паднах педо нито един път. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не си иде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.